Кой беше Росен Ангелов? Накратко, той беше мъж, когото системата е трябвало да изолира от обществото много преди нощта на 31 декември 2017 година. През 1999 година Ангелов е осъден за изнасилване, тежко престъпление. Получава присъда, излежава я, излиза, животът продължава, поне неговият. През 2009 година, 10 години по-късно, Ангелов е осъден отново, този път за блудство с малолетно дете. Дете. Присъдата влиза в сила, той трябва да лежи в затвора, но той не отива в затвора, той просто изчезва, укрива се и никой от отговорните институции не го търси. Не е обявен за общодържавно издирване, не се предприяти мерки за принудителното му задържане. Той е просто оставен да живее свободно, да ходи на работа, да се среща с хора, да влиза в нови отношения, да следи Кети Кюхова, да планира убийства. Когато журналисти питат МВР защо Ангелов не е бил задържан години преди клането, отговорите са размити, непълни, противоречиви. Когато питат прокуратурата, същото. Но семействата на жертвите не спират, те отиват в съда, завеждат дела, искат отговорност. Стефана Елисаветова, майката на Боби, 18-годишният момък убит на новогодишното тържество, казва пред съда: „Парите няма да ми върнат детето, но искам да се знае. Прокуратурата не си е свършила работата и за това загинаха 6. Върховният касационен съд на България дава решение. Прокуратурата е виновна. Ангелов е трябвало да бъде в затвора. Той е бил на свобода по вина на системата. Прокуратурата е осъдена да плати обезщетение. Но никакви пари не могат да върнат Нанси, Боби, Кети, Еленка, Неделчо и Георги. Къщата на улица Лозянски дол номер 5 все още стои. Съселите минават по другия тротуар. Никой не иска да живее там, никой не иска дори да гледа. Само тишина, само въпроси. Това беше досие 004, Нови Искър, част 1. В следващото досие ще навлезем по-дълбоко. Кой наистина беше Росен Ангелов? Какво скриваше системата? И защо случаят Нови Искър все още не е изцяло изяснен? Абонирайте се за черно досие. Натиснете камбанката. Споделете това видео с някого, когото тази история ще накара да се замисли. Черно досие. Истината не се погасва по давност. На 2 януари 2018 година, когато братът на Неделчо алармира полицията, разследването започва светкавично. Криминалисти, следователи, прокурори, всички се насочват към улица Лозински дол номер 5. Веднага е ясно, това не е обикновено убийство, това е масово убийство. Планирано, хладнокръвно, изпълнено с военна точност. Много бързо на повърхността изплува едно име – Росен Ангелов, бившият приятел на Кети. Мъж, за когото съседите знаят малко, мъж, за когото официалните органи, ще се окаже скоро, знаят твърде много. Обявено е национално издирване. Снимката на Ангелов е по всички новини. Хеликоптери прелитат над горите около Нови Искър и над вилните зони в близост. Стотици полицаи са мобилизирани. Кучета, дронове, термовизионни камери. Цяла България гледа по телевизора. Цяла България чака. Но Ангелов не е далеч. Съвсем не е далеч. 2 дни след откриването на телата, полицейски служители, претърсващи вилна зона в близост до Нови Искър, намират изоставена вила. Прозорците са счупени, вратата е отворена. Вътре, на пода, тялото на Росен Ангелов. Само на 500 метра от къщата на ужасите. Той се е самоубил с пистолета. Същият пистолет, с който е убил 6. Нямаше да има арест, нямаше да има съд, нямаше да има признание, нямаше да има присъда. Семействата на жертвите никога нямаше да чуят от неговите уста. Защо? Единственият отговор останал е тялото на един мъж в изоставена вила на 500 метра от 6 живата, които е отнел. МВР организира пресконференция. Министърът на вътрешните работи излиза пред камерите и казва: „Няма никакво съмнение кой е извършителят. Случаят е затворен, официално решен." Но точно тогава, когато официалните органи казват край, истинските въпроси започват да изплуват. Въпроси, на които България ще търси отговор с години. Онова, което се случва в следващите минути в тази къща, е толкова жестоко, толкова студено, толкова нечовешко, че е трудно да бъде описано с думи. Но ние трябва да го кажем. Защото жертвите заслужават да бъдат помнени. Защото историята трябва да бъде разказана. 5 души. 5 куршума. Всеки прецизен, всеки смъртоносен. Еленка Бурджиева, баба на Нанси, майка на Кети. Жена, която е отгледала дъщеря си сама, която е помагала при внучката си, която е дошла да живее с тях в тази нова къща с надеждата за по-добър живот.
Нанси Иванова, 16 години, момиче, което още не е живяло, момиче с цял живот пред себе си. Боби Иванов, 18 години. Той е дошъл на гости. Дошъл е да посрещне новата година с гаджето си. Той не е член на семейството. Той е просто един влюбен младеж на грешното място в грешното време. Неделчо Юнаков, 41 години. Мъж, който е опитал да изгради нов живот, нова любов, ново семейство. Георги Юнаков, 20 години. Синът. Той е дошъл при баща си за нова година. 5 убити. А шестата, Кети, вече лежи в кладенеца навън. Телата остават в къщата почти 2 пълни дни. 2 дни. Никой не идва. Никой не проверява. Съседите не са чули нищо. Фойерверките са заглушили изстрелите, а заглушителят е свършил останалото. Докато България пие и се радва, в тази къща цари смъртта. А онзи съученик на Нанси, момчето, чието родители не са го пуснали на купона, се събужда на 1 януари с леко разочарование. Пропуснал е празника, сърди се на родителите си, не знае, че те са му спасили живота. Ангелов излиза от къщата, влиза обратно в нощта и изчезва. Абонирайте се за черно досие. Следващото досие излиза скоро. Натиснете кампанката, за да не го пропуснете. Кой е Росен Ангелов? Местните го познават с прякора Горския. Мъж на около 50 години. Едър, мълчалив. Работи понякога като горски работник. Живее скромно. За съседите изглежда като обикновен мъж. Но зад тази фасада се крие нещо много по-тъмно. Нещо, за което ще говорим подробно в следващото досие. Преди няколко месеца Росен и Кети са в отношения. Не е ясно точно кога се започнали. Кети никога не е говорила публично за него. Но едно е сигурно. Преди Нова година тя е скъсала с него. Сложила е край. Казала му е, че не иска повече да го вижда. Росен Ангелов не е приел това. На 31 декември 2017 година, докато семейството се готви за празника, Ангелов дебне. Изчаква, наблюдава. Знае рутината на Кети. Знае, че всеки ден, около 19:30 часа, тя излиза да разходи кучето. И точно в 19:30 часа тя излиза. Това, което се случва след това, патоанатомите ще установят по-късно с точност. Кети Кюхова е убита на улицата, докато разхожда кучето. Тя е първата жертва. Убита е бързо, тихо. Ангелов влачи тялото й и го хвърля в кладенец в близост. Кучето? Никой не знае какво се е случило с кучето. И тогава Ангелов изчаква отново. Изчаква повече от 3 часа. Стои в студа, в тъмнината, в мълчанието. Изчаква Нова година, защото той е конструирал заглушител, ръчно направено устройство, наредено на цевта на пистолета. То не е перфектно, но в нощта на фойерверките е повече от достатъчно. В 23 часа Неделчо и Георги вече се тревожат. Кети трябваше да се върне отдавна. Звънят й. Не вдига. Нанси изпраща съобщение. Нищо. Напрежението в стаята расте. Може би е отишла при съседи. Може би телефонът й е изтощен. И точно в този момент, когато вниманието им е насочено навътре, към тревогата, към телефоните, към вратата, Росен Ангелов влиза в къщата. Споделете това досие с някого, когото познавате. Тези истории трябва да бъдат чути. За да разберем какво се е случило в тази къща, трябва първо да опознаем хората, които са живели в нея. Защото зад всеки криминален случай стоят реални човешки животи, не просто имена в полицейски протокол. Кети Кюхова е жена на около 40 години. Тя работи като чистачка, почиства домовете на заможни семейства в София. Работата е тежка, платена е скромно, но Кети е трудолюбива. Тя е майка, има дъщеря, Нанси, на 16 години. Момиче пълно с живот, с мечти, с приятели. Нанси учи, смее се, влюбена е за пръв път в живота си. Нейният приятел се казва Боби Иванов, 18 години, от Нови Искър, съсед, когото познава от дете. Кети е в нова връзка. Мъжът й се казва Неделчо Юнаков, 41 години, спокоен, работещ. Той има свой син от предишна връзка, Георги, 20 години. Двамата живеят заедно в тази нова семейна смес, която се опитват да изградят. А с тях живее и Еленка Бурджиева, майката на Кети, баба на Нанси. 5 души под един покрив. Тази къща на улица Лозянски дол е тяхната гордост. Купили са я с банков кредит само преди няколко месеца. Подреждали са я, боядисвали са я, мечтали са за бъдещето в нея. За Кети тя е символ на ново начало, нова любов, нов живот. На 31 декември 2017 година е решено да посрещнат новата година тук, у дома. Скромно, семейно, топло. Поканен е Боби, гаджето на Нанси.
Той е толкова близък с момичето, че е почти като член на семейството. Поканен е и още един съученик на Нанси, момче от квартала, но родителите му не го пускат да излезе. Той остава вкъщи, разочарован и ядосан на родителите си. Не знае, че тази малка семейна къвга му е спасила живота. В 6 часа вечерта, в дома на юнакови, всичко е нормално. Има храна на масата, има музика, има очакване. Семейството се смее, говори, приготвя се да посрещне полунощ. Нанси и Боби седят близо един до друг. Еленка се суети около яденето. Неделчо налива вино. Георги говори с телефона. Никой от тях не знае, че отвън, в студения декемврийски мрак, един мъж ги наблюдава. Мъж, когото Кети познава много добре. Мъж, от когото е опитала да избяга само дни преди това. Натиснете "Харесва", ако тази история ви кара да мислите. Всяко харесване помага тези истории да достигнат до повече хора. Представете си следното. Новата година е дошла. Из цяла България хората се прегръщат, пият шампанско, гледат фойерверките и си пожелават здраве и щастие. Радостта е навсякъде. Но в един квартал на София, в Нови Искър, в една обикновена къща на улица Лозянски дол номер 5, нещо е ужасно сбъркано. Телефоните мълчат. Вратата не се отваря. Кучето не лае. На 2 януари 2018 година братът на Неделчо Юнаков вече не може да чака. От 29 декември, 4 дни, нито един член на семейството не вдига телефона. Нито веднъж, нито едно съобщение, нито един знак на живот. Отначало си казва, може би са заети. После, може би са излезли. После, може би телефоните им са изтощени. Но на 4-тия ден тревогата го сграбчва така силно, че той не може да седи. Той отива до къщата. Почуква. Нищо. Вика. Нищо. Поглежда през прозореца и тогава вижда. Вътре в тази къща 5 души лежат мъртви. Не са заспали. Не са болни. Мъртви. Разстреляни. Кръв по стените, по пода, по мебелите. Всяка жертва с куршум в главата. Екзекутирани с хирургическа прецизност. Сцената е толкова жестока, толкова студена, толкова нечовешка, че дори опитните криминалисти, пристигнали на място, ще признаят по-късно, рядко са виждали нещо подобно. И най-ужасяващото – телата са там от почти 2 пълни дни. Никой от съседите не е чул нищо, нито вик, нито изстрел, нито звук. Новогодишната нощ е погълнала всичко. На следващия ден, на около километър от къщата, в изоставен кладенец, е намерено 6-то тяло. Жена. Хвърлена там като отпадък. Това е Кети Кюхова. И когато разследващите разбират кой е тя и каква е връзката й с убитите в къщата, историята придобива нов, още по-мрачен облик. Добре дошли в Черно досие. Аз съм вашият разказвач. Днес започваме досие 004, шесторното убийство в Нови Искър, една от най-жестоките криминални истории в съвременна България. История за любов, ревност, ярост и най-болезненото – за система, която е позволила всичко това да се случи. Ако сте нови в канала, абонирайте се сега и натиснете камбанката. Всяка седмица разкриваме нови досиета. Истински случаи, истински въпроси. Истини, които някои предпочитат да останат скрити.